И днес кандидатите на коалиция Заедно за силна община, Огнян Ценков и част от неговия екип, продължиха срещите си с граждани на Видин, изслушвайки техните проблеми и предложенията им за развитието на общината. Лъгаха ни 4 години. Лъжата, манипулациите и пропагандата се превърнаха в емблема на управлението на нашата община. 4 години ни лъгаха, че тук ще бъде изграден модерен зеленчуков пазар, докато се опитваха да продадат парцела на закрития плувен басейн. 4 години ни лъгаха, че ще бъдем перла, докато ни увеличаваха данъците. 4 години ни лъгаха, че ще ни асфалтират улиците, а сега предизборно превърнаха нашия град в строителна площадка, без въобще да ги интересува колко трудно се придвижваме и колко много замърсяват въздуха, който дишаме. Не се поддавайте отново на пропагандата и манипулациите, уважаеми съграждани. Доверете се на нас. Аз, Огнян Ценков и моят екип няма да ви излъжим и няма да ви подведем. Доказали сме го. Гласувайте за нас, защото заедно можем да управляваме и развиваме Видин. Честно и почтено. Коалиция Заедно за силна община е с номер 13 в бюлетината за кмет на община Видин, общински съветници и кметове на кметства. Купуването и продаването на гласове е престъпление.